Хай хора! Намираме се в двора на Испанския крал. Бяхме вътре, но беше забранено да се снима. И снимахме само вънка. Вътре разгледахме всички стаи. Това е катедралата от задната страна. И това е разпредна. Има още два двора. Какво стана? Тук тя ела да се изкарам на терасата. Виж ли не, дето ги въртат сега? Изкачват ги въртат. Кого въртят, бе? На атракциите, не ли виждаш? Ето стълба. И ги въртат те. Оп, спускат ги надолу. Да. В далечината. Парка на атракциите. Да. Където всъщност бяхме и в зоото. Тук започва на така парка Русалес. Да. Виж, и тераса ли име? Тераса. Какви прозорци стари. Какво се прави? И това да срещу е тук една дума. В дъното е Батан, а тук е Карабанча. Тук сме на терасата на краля. No, sí.